И здравейте на всички, аз съм Бандака и това е една нова поредица, един нов клип на играта God of War Accession. Играл съм всичките, единствено нея не съм могъл да играя и сега ми падна. Казах себе, защо не си сваля с един емулатор на компютъра и да разцъкам тази игра. Не съм играл, много ми е интересна. Честно казвам и клипове не съм гледал на игра, така че не знам за какво става въпрос. С емулатор съм, да, с обикновен джойстик съм, защото трябваше бързо да реагирам, тъй че имах какъвто и да е. Не знам на какъв FPS ще ми върви играта, доколкото знам емулатора е тежък, но предполагам, че някакви поне 50-60 ще ми ги държи, може би и някой път 40 и малко. Имаме Neo Game Plus, но не ми дава да го цъкне, така че цъкаме направо Neo Game на нормал, задължително. Надявам се, съм си оправил контроли, настройки и всичко. Надявам всичко да е наред. Както звукът микрофона, така и от играта. Така че, ще видим след малко. Настанявайте се удобно, взимайте нещо за хапване, за пиване и да играем God of War Accession в 2025 година. Така. Добре. Kratos, the great Spartan general, was finally defeated. Driven mad, tortured and uncertain of his surroundings, the warrior found himself captured like a fly in the web of the Furies. Така. Добре, ето го. Играх God of War 4. Наскоро свърших с God of War Ragnarok. Някакси интересни игри са, хубави са, ама не е това, което обикновено трябва да бъде. Всички сме свикнали да гледаме Kratos в неговата супер хипер сила, в неговите гадости, разчленявания на хора и тем подобни. Не сме свикнали да го виждаме с братва, поне аз не съм и не мога да се го проумея. Нито пък с син. Тройката беше за мен изключително най-добрата и мога още да кажа да твърди това, че е най-добрата. Но не съм играл тази, искам да видя за какво става въпрос. Така че, нека започнем. Добре, бръбърчета. Оп. What's wrong? You seem Sure. confused, Kratos. Having trouble remembering our special time together? А, But then и... again, we were rudely interrupted by my sister. Alecto was never one for manners. Сега ще откъснем главата на тая, защото много говори. Това ти беше грешката, мадам. Знаеш. I am quite Добре, спада ми до 52-3 FPS играта, ще ви извините, но така ще е. Не знам звукът на играта как е. А, додж. Добре. Добре. for what you've taken. I owe you that. Добре. Шупи ги тези вериги, бе. А там ми е това. Добре, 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 добре. Your rage means nothing! Браво, е! Браво, Крейтос! Много ще се побъркам в тази игра. Обзалагам се. I will not be ruined by Добре. a mortal! Имам леко насечене. You think you are special because Ares chose you, but you are nothing! Но не е толкова зле, колко си мислех. You are a worthless mortal! Така. Добре.
Само трябва да си... Трябва да си разгледам малко контролите. Сега не трябва да му бива тия боболечки. Има ли още? А ли беше от тях? Добре. Ко гърмат те, бе? Ще му бият боболечки, човек. Има ли още? Предполагам няма. Добре, насам. Аз съм много нетърпелив. Така. ОМГ. Впрочем, който се интересува от емулатора, може да погледне в YouTube. Или аз ще направя клип. То реално не е толкова сложно, даже изобщо. Просто изисква някакви 15 минути от времето ти. Какво става сега тук? Единствено за това ми трябваше емулатор. Единствено за тази игра. И... Добре. И ако ви допадат тази поредица на God of War, пишете и ще има още. Добре. Разбрах. Що не мога да му... Добре. На някой му свети. Ще ви побъркам, бе. Окей, дай то. Аз спокойно умря, вече е мъртв. Окей. Чакаш ме. Чакайте малко. Чакайте, че аз много съм се надъхал направо, замълчах и тук... Еми, киквам го, бе, брат. Айде! Оставаш без половин тяло. Маняк. Така. Добре. Е сега, мацка. Е сега. А тук трябва да застана на точното място. Това... Как се води това? Аз не съм гледал историята реално на God of War и нищо такова. Аз задържам. Но доколкото съм чувал, това се... нещо като първа част идва от всичко. Или не знам точно как. И ако ви допада, може да изиграем и 1, и 2, и 3. Наистина. Защото аз след тази поредица ще го направя. Обязателно. Това, но? Добре. Какво става сега тук? Сега ще ни пусне нещо. Ето. Чакай. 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 Няма как. Няма как. Тия ще ме нацелят. Изхвърлят ли го отвънка? Ела де? Ела ми. Добре, тук ми засича малко.
Чакаш, че е много гърмът. И това нищо не мога от плана да го направя като хората и това е. Има ли още, бе? А, ти си наред. We will see how you fare against the Hecatoncheires. Мацка нещо... Не ми кажеш, излезе отдолу нещо са и направо ще... Да. Какво е това, бе, брат? Какво става, бе, брат? Не, брат. Ето така обичам като влак. Ето така. Добре. Това ще ми е доста трудно да го победа. Признавам си. Чакай, не бягай, бе. Ще ме хитне. Ще ме хитне отново. А, не. Ще чакам да удараш. Коста, чакай. Добре, падна. Цъкаме. Квадрат. Много ги обичаме тия. Направо наистина. Какво направи тия Крейтос? А, добре. Добре, че съм скочил долу. Не бе, какво стана, бе? А, послуга го и той се закачи. Добре. Разбрах. Аре да е. Точно така, да. Не. Падай долу. Ела, бе. Пилим се. Ох, набатио. Дай отново, нали? Чакай да го спусна за малко. Много се радвам на игрите на това. Добре. Какво става, бе? Той колко ръце има това, бе? You cannot defeat us! Ти ще кажеш пък. Ти пък ще кажеш, че не мога. Добре. Много спаднах на 40 FPS малка. Еми съжалявам хора, ма така ще е. Добре. Сега трябва да скача добре там горе, на Савърс. Ще се между другото един. Но утре съм на работа, но на мен страшно много ми се подсъка. Изказах защо не.
Добре, насам. Ясно ми как стават нещата тук. My sisters are too kind to you. Аре бе. О! Добре, ясно. Ако искате още някакви поредици на каквито и да е игри, с радост ще забавляваме заедно, тъй че само кажете и си направим всичко както трябва. Добре. Не, на мен много ми е интересно наистина. Имаше човек вътре ли, бе? О, боже. Тук са какво? Тия са затворени. Аз... Аха. Подсветващи там. Добре. Ама ще се отворят и тия, нали? Добре. Аха! Чакай, не дай да замахваш, бе. Ако стана, тия ще му бият, бе. Да, ти чупа тук главата с тези. Аха, ето то меч, за който говорих аз. Как не можа да го нацели него, бе? Там бях. Добре, бе, как ме цели той, докато аз съм... Тук видях нещо едно ми свети. Добре. Абе аз... Колко ми трябва за това? 3000. Добре. Ако беше? Ще помпаме, разбира се. Колко се налага, толкова ще помпаме. Просто много ми се стъкаше от съм на работа, но си викам, какво това са? Седна да играя малко, пък ми тегна, викам, защо да не? Защо да не? Аз нямах нужда от това реално, но... Добре, покачи ми я малко. Защо спряхме да... Аз управлявам нещо много бавно ходиме са. Те и тия камери на... Тия камери на тая игра. Охо, коста. Ще ме ги пуска ли? Добре. Чакай, аз се пазя костана, бе. Брат, цъкам го, обаче... Много бавно ми реагира. Сега на другата страна. Предполагам, че отново ще ви пусне такива. Това беше долу. Много. Признавам.
Добре, аз почвам играти направо срещу някакъв бос почвам. Окей. Добре. Така. Ко стана тук е? Моля така ви разхвърля, аз направо вас. Чакай, ще падна, бе. Бия също и такива работи. Добре. Добре. Остана са, бе. Пак ли ще ми пускаш такива? Ще падна. Ага. Добре. Добре, надявам се да не се чува много грозно. Силно се надявам. Чак ще го взема този меч, явно ми е от полза. Кой имам насам са? Ще взема тази кръв, защото реално нямам много. Добре. Добре. Качи се, бе. Не, лад. Верно ли? Нацели ме. Пак ме нацели. Добре, ще бягам настрани тогава. Защото ми забива малко играта, бавно ми реагира явно. Или не знам какво. Или просто аз съм доста бавен. Чакай, не дей да замахваш. Господин едноок. Излезе ми, давай сега да го биеме. Добре. Измиряха ли? Ай, сега побиваме него. Окей. О, видяхме вътрешностите. Сега мога ли да се продължава там, откъдето бях тръгнал? Не! Аха. Кухта. Ясно. Аркачи се, бе. Омага. Добре. Добре. Ай, фри, викай, сега ще умре, нали? Убил. Какво става с това чудо, бе?
тебе... Няма ли да го биваме това в крайна сметка, наистина? Добре. Пръстите, пръстите. Не. Не успях. Не. Айде. Заминавай. Чакай, съм далеч. Аре, бе. Цяла стена пада върху него, бе. Маняк. И пак не умря. Ти има на тебе, пиче. Какво ми пускаш ти? Разни дяволики. Не трябва да умра. Омага! Добре, тая ръка са срезали до някъде. По-скоро дланта. Чакай, че не мога да се справя с... Стой. Слагай. Не. Не дей така, бе, грозник така, бе. Чакай, сега пак ще я пуска. Добре. Ние оцелиме сега. Нормално е. Айде! Аз сега от тази страна, ясно, добре. Хубеш, кръгче. Как става точно пред него човек? Това си е чиста рекламация на Крейтъс. Пак не умря то. Не ми пускай пак някакви такива ми ти работи, бе. Ще трябва да ги изчисти тия преди да... Защото ще му убие човек. Заради тия дребните. Ама те май постоянно ще идват. Добре, дай да направим и така. Не. Аз трябва едновременно и тях и него да целя. Ще умра човек, няма много кръв.
Пак ще пуска. Стига да е. Стига да е. Умрях. Не съм. Не ми кажа, защото сега ще умра. Аз съм го почти убил и накрая да умра. Давай. Не. Обърках го. Омага. Добре, сега няма. Този път няма, обещавам, ще гледам хубаво. Още да е, добре. Колко хитро го убива. Омага и го провисях, човек. Умрях ли? Не може да съм умрял. Аз не умирам, бе, аз съм безсмъртен. За щастие. Добре. На мен ми е доста приятно, обаче знаете ли? Ще трябва да приключваме с първия епизод на God of War Session. За малко. 165 ми трябва за това нещо. Напомних ли? 14. Това ще е всичко за този епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре. Се радвам да завършим тази проекция заедно. И се видим вероятно в епизод 2. Така че, чао!